Защо винтидж дрехите са по-добри от модерните? То винтидж Levi's е на повече от 30 години. Има ли смисъл да казвам изобщо нещо друго в това видео? Вижте колко е запазен цвета. 100% памук, супер плътен деним, мръсен бенгър са тия дънки. Това е защото преди дрехите са били изработвани да издържат с години, а не до следващия сезон. Производството в Щатите, Англия, различни европейски фабрики говорят за по-строг контрол на качеството и по-здрави материали. За разлика от сега, дето изтеглят производството в трети страни, да е възможно най-евтино и да произвеждат масово бокуци. Също така купуването на винтидж дрехи придава характер на целия ти стил. Купуваш нещо уникално, вместо да си купуваш от мола някакви дрехи, дето ще видиш всеки втори локален с тях. Изобщо да не намесваме факта, че е и по-евтино. Защото може да си купиш тия винтидж Levi's 500 единици от 98 година за 50 евро или да си купиш чисто нов модел за 150 евро, де че са 100 пъти по-некачествени. Можеш да намериш много добри винтидж попадения в сайта на Ghetto Apparel. Всички са единични бройки, така че влизай и купувай преди някой да те е изпреварил. И поне вече знаеш,